Българският културен институт в Лондон организира поредната успешна и много емоционална вечер, този път посветена на Станислав Стратиев и неговата драматургия. Български и английски гости се събраха, за да почитат паметта на големия български драматург и писател. Анализ на драматургията на Стратиев беше представен от професор Моник Брюне, старши преподавател в Сорбоната и страстен изследовател на българския театър. Специален гост на вечерта беше и съпругата на Станислав Стратиев, журналистката Лилия Рачева-Стратиева. За емоционалната атмосфера допринесоха изпълненията на актьора Мартин Каров по пиеси на Станислав Стратиев. Аз първо съм много приятно изненадана, че имаше толкова много посетители, хора, които се интересуват от творчеството и познават творчеството на Станислав Стратиев. И смятам, че така беше една успешна идея, сполучлива идея на Българския културен институт. И също така мисля, че представянето беше направено много добре и с анализ на драматургията, и с музикалната рамка на Мартин Каров, и с колажа, който той беше направил от текстове на Станислав. Така че и освен това оживлението в публиката и участието на публиката, желанието на публиката също да каже своето мнение и своя опит и своите преживявания с творчеството на Станислав, мисля, че също говориха много за вечерта и за хората, за отношението на хората към творчеството на Станислав Стратиев. Българите в чужбина, поне моето впечатление, че доста често се прибират в България, купуват книги, четат, но все пак те са откъснати и не могат да преценят контекста на литературата, не могат да преценят какво си струва, какво си струва да се купи, какво си струва да се прочете. И за това е важно просто най-добрите автори, български автори, да бъдат представени в българските институции, в институти в чужбина. Аз съм много доволна от вечерта. Музиката много ми хареса, както и разговорът с Лилия Рачева. Избрах да представя Станислав Стратиев, защото винаги съм харесвала неговото чувство за хумор, неговата сатира и критика към системата и бюрокрацията. Той защитаваше малкия и беден човек. С Станислав Стратиев се срещнах през септември 1995 година, когато започнах моето научно изследване върху съвременния български театър. Той изглеждаше много внушителен и резервиран, но имаше желанието да дискутира. Когато говореше за обществото, се усещаше, че го е грижа за него. Не само за българското общество, но за обществото като цяло. Бях изключително впечатлена от неговото присъствие. Към него можеше да се изпитва само голям респект. Чувстваше се и аурата, идваща от силата на неговите думи и от неговата ирония. Мисля, че вечерта беше много плодотворна и добре организирана. Приятно е да се работи с Българския културен институт.